Здравейте, хора, аз съм Вил 45 и това е синглплеер Minecraft епизод 2. Отсъствах, бях на село и сега се върнах и направих къщата. Ето вижте, покрив, прозорци слой. Ето така изглежда общо всичко. Сега тук вътре ще си направя пода и започна съм го сега сам да го довърша. Така. Качих първи епизод, вижте го. Пиша се в YouTube Vion 45. Така. Сега ще го направя такова дърво. Само да махна дърто. Така. Така. Още малко. Така. Значи днеска сме 14 юли. Така май. Така. Още малко. Ще наложи май да взема още. Да. 3-4. Още 0-2-5. Само да сложа вратите. Така. Сега да вземем дърво. Да го обработим. Не доста е дърто. Така. Така. И то. Сега да си принесем нещата вътре. Да сложим тук дървото. Така. Така. Леглото, честа и кафе. И май печка имам. Така. Така, още. А, чайте, моменти обрадва. Сега кирка имам, да. То и това. Значи сега може да направим една фермичка. Така, со чисто. Опа, нека. Така. Чисто, ще така. Така. И печките. Ето ще дадим, ето. Ето така. Така. Дали имам нещо за печене? Явно не. И остана леглото. Леглото ще го сложа до често. Така. Да си оставим нещата. Така. Не е дърво. Добре, това дърво ще го оставя. И готово. Това да вземем. То. Сега си направим термичката. Така. Така, сега готово. Само да оставя дървото. Така. Кофа имам ли? Не. Да правим една. Сега да видим къде да направим. Добре, тук ще направим. Това ще го разширя. И така. И още един път. Готово. Де? А, не, значи не. Ще взема от тук. Така. Още два пъти. Гледам колко взема. Хайде. Готово. Са. Така. Така.
mahnı yapaq. Et kuşusun. Sağ ol, Hüseyin Sinanatı. İyi, yutuk. Sıza. Ne için? Et kuşusun. Sıza. Zadus de kubikulen zoals darvo. Zoals aan de video de lip pram zo'n pram. Dan, naar je pram. Schikken op pras als knobrobotten. Oké. De pochel. Сигурно няма да стигне, да. Така. Само да взема. И да продължиме. Така. Отсреща има друга гора, това че аз тая вече почти обрах дърветата. И ще отидем на другата гора. А тук има още. Така. Ето тук ще взема още последно и ще достигна дървата. Така. Клиповете може са до 10 минути, повече не знам. Помисля. Така. Така. Да, сега ще стигна. И готово. Така. Сега. Мога да се оградим с оградка, но после. Трябва да сложим. Така. Готово. Ще направим една айрон кирка. И така, извините, чувах се малко леко. Това, че сега мое по-силно се чувам. Не съм си усилил малко звука. И така. Сега ще си сложим така айрон кирка. Та ще сложим тук горе. Така. Сега отивам малко да покупаем. Така. Е, там ще отидем. Така. Да намерим някъде мина. Така, сега да видим. А усилете малко тонконите в началото, защото много се чувам слабо. Така, айрон. И кол отстрани има. Така. О, ладно ми малко. Така, ето тук има кол. Така. Още малко. Така. Така. Сега да слезем още надолу. Само да се оберем кола. Така. И то. Така. А, тук има още ера. Да го вземем. И то. И така. Така, се разследвам. Значи така, значи няма пристираната. И на така. Така, сега. Добре, значи няма повече. Да потърсим друга ден някъде. Е, както и знам, там още има още така. Така, да вземем. Така, сега. Това съм две, да се набера малко дърво. По материали. Чи ще вземем, може би около 100 или 30 някъде, там някъде. Така, другите епизоди може да правим различни работи, предлагайте ми идеи. Е, така.
daarvan. Zand en staan, Trissi, kous te maken. Wij spelen, wij zien, wij zien. Hier zijn papsen daarvoor. Kan. De toch. Ik wil het dan niet gooien. Koud gezien en kusten. Koud zet op. Die met dan de jongen en kwaad. Nina. Die te bedienen. Plus je drie daar wel. Dat is van een plaats. Ik zal het kopen. Nima kravi. Na je droom. Als je naar mijn server neemt, tot moos is goed als je zo. Kaas aan server neem. Is met. Zie je maar op piazza. Kaas. Ora, ginais, ginais, stiga. Kaas, ja. Ik kan mijn beschikking. Ah, mijn nummer is de bamboek, zo gezien. Ah, zo. Kom, dit al. De bamboek. En ik heb nu 16 levels aan. Zo, dus het is een kusto. Ето я. То може да прави нещо като село. Че, както и казах, пишете идеи. Предлагайте ли. Идеи, така, тук е му съм айран. Сега да го така. Виж печките. Без закона. Еми, сега само да проверя тук. Ама да, не иска. Какво направи сега? Сега мога го градим с оградка. Така да видя. Добре, взема цял стак дърво. Да го обработя. Значи два стака. Е, база, какво направих толкова много, то няма трябва. Чак. Ето това ми стига. Направя още. Така. Готово. Това ще го сега тук. Така, сега. Само да оправя това тук. Е така. Така. Мен че обърках. Така. Добре, това тук ще го оставя свободно. Да мога се влиза. Само да си направя една портичка. Така. Това ще го ставя. Така. Така. Ага, направих това бела. Бърках нас. Добре. Че. Така. Само да ги оставя така. Сега само да я сложим. Така. Омага. Не така. А, и готово. Фермичката ми е готова. Така, сега само да видим. Да, пека си айрана. Сега само ще го сложа в чиста. Така. Еми, мисля това да е втори епизод.
stigat ook wel. En als België 145 en doof is dan, hè.